Рекейжука отслабна. Дънките влязоха. Самочувствието направи кръгче пред огледалото. Тя се усмихва, щастлива. Поема дълбоко въздух, чувства гордост. Дори си прави селфи в профил. И тогава идва предменструалният синдром. Едно бредедолук, едно чесново хлебче там и едно. Всичко е наред, заслужавам отвътре. Когато осъзнае, играе дженга с диетата и познай какво? Кулата пада. Дънките стават враг. Гледат Рекейжука с този закопчен копче. Все едно казват: предадеме с въглехидратите. Ефектът сандвич не е само физически. Той е емоционален. Това е цикълът: усилие, ограничение, умора, фрустрация и самосаботаж. Рекейжука вече е правила глад, детокс, лоу карб, без глутен, без лактоза, без радост. Съдеше се с кантара повече, отколкото с бившия си. И всеки път, когато отслабне, някой казва: сега вече, нали? И тя запечатва това като социално одобрение. Но отслабването заради чуждия поглед не утолява емоционалния глад. И той се връща. Проблемът с сандвича не е пицата в петък. Проблемът е вината в събота. Това е: вече изпуснах конеца, сега е равно на всичко. Това е кофата, която се превръща в вана. Това е да се удавиш в сладолед с топинг от самосаботаж. Истината: Рекейжука не се нуждае от нова диета. Тя се нуждае от нов диалог със себе си. Такъв, който казва: нормално е да се спънеш, стига да не се оставиш на земята. Тялото не е гардероб, който подреждаш за един ден. То е процес. Вечно колебание между мотивация и умора. Между фокус и само за днес. Дънките не са враг. Просто са прекалено стегнати за един свят, който е несправедлив към жените. Ефектът сандвич не е провал. Той е симптом на система, която изисква съвършенство, но продава шоколад на промоция. И знаеш ли какво? Рекейжука реши да спре да живее между крайностите. Нито 8, нито 80. Тя иска 23, онзи момент, в който може да живее и да дъвче. Ако и ти си минала през това, напиши в коментар. Коя храна те накара да се приемеш сама? Спойлер, за Рекейжука това беше препечена филийка с меко сирене. Абонирай се за канала. Иначе дънките на Рекейжука ще те добавят в YouTube група само за да те съдят мълчаливо.